Подготвихме кемпера и си забравих багажа. Виж, това не е ли хижа Мусала? 8 евро за паркинг, Боровец на най-далечния. Иначе има мусленска пътека, ние дори и не знаехме. Нещо се бая се заклати, ама не клати аз нарочно. Здравейте, тръгваме на ново приключение. Не знам дали ви е казала, но днес ще сме таткова градина. Тата в момента ще напълни вода на кемпера и планът е да се движим към Боровеца сега и после да отидем към Сапарева баня. Лили вече ви казал какъв е плана. Напълнихме вода в кемпера и направихме един бърз пазар с различни продукти, за да се храним. Вече сме почти на Панчарево, естествено сме в задръстване, защото ние без задръстване не можем да живеем. И сега се отправяме вече натам, да видим какъв е плана и как е с кемпер на Боровец. Още 35 км, нали? Да, само 35 км. Трябваше да сме там в 9, сега 11 още не сме стигнали, така че сме си абсолютно в рамките на допустимите 2 часа и половина закъснение. Вече се разхождаме в Боровец с Лилчо и почка да ни налазва тук разни местни викачи. Има много такова галантно. 8 евро за паркинг, Боровец на най-далечния. Слънчево и е приятно за разходка. Горе между другото сега ще стане по-хладничко, тата. В този хотел съм спал преди. Един допосочен за възрастен, един за дете. 11. Да. С карта, моля. Какво ми ръби тук, бе? Гати рабатата, седалка. Ако искаш лана само, тук. На средно. Сега в момента си говорим за някакви теми, ама понеже нямаме никакви теми, ще си се возим и така просто ще си влогваме. Да. Давай. Напред. Камерата като фиксирали или повече не иска да я пусне. Там отсреща. Не знам дали ми се вижда пръста. Аз самия не си виждам пръста, но това е друга тема. Я да видим. Там, общо взето, е хижа Ястребец и оттам сме се запътили с Лил. Ето сега е момента, докато вървим по пътеката към връх Мусала и съответно към хижа Ястребец. Виж, това не е ли хижа Мусала? Не съм много сигурен, не съм много запознат. За първи път, когато се изкачих на Мусала, бях на 13 годишна възраст и бяхме с баща ми на Боровец. И в деня, в който искахме да се качим, плана беше да вземем кабинката, да се качим до Ястребец и там да се изкачим на върха и да се приберем. Обаче точно в този ден лифта имаше профилактика, но ние бяхме решили, че ще се качим, защото като е решено трябва да стане. Тези, които ме познават, знаят, че нещо като съм решил, общо взето, много трудно мога да ме откаже. Взехме Ситняково експрес, който тогава беше един стар лифт и ни изкачи до Ситняковската скала и оттам падна едно катерене. Беше изобщо, не бяхме подготвени. Беше супер безумно да го направим по този начин. Изкачихме се някъде 3-4 следобед, при това, че бяхме тръгнали в 8 сутринта. Горе като изкачихме, радва, сако ихо, обадихме се тогава на майка ми с баща ми, по неговия мобифон тогава имаше, или някакъв много стар GSM. Горе почна да гърми на върха. И ние се спускаме надолу, предварвайки бурята и качвайки се в 3 часа, съответно с никаква ясна мисъл и шанс да се върнем и да фанем Ситняковския лифт надолу. И сме с ясната мисъл, че ще се спуснем до Боровец. На крак аз бях с едни гуменки, от тия класическите гуменки с бялото отпред, тип Converse. Баща ми няма спомен с какво беше облечен. Краката вече ми бяха супер набити и за да е по-забавно, качвайки се нагоре, си сложихме в една рекичка да ни се изстудяват 2 фанти лимон, това си го спомням. Такива половинки.
И всъщност, слизайки от върха и бурята идвайки зад нас, ние сега се чуем какво да правим. Дали да се пуснем директно насам към Ястребец или да ходим си вземем фантите, защото се качихме съответно по-от изток някъде. Вече не съм сигурен, просто не си спомням какъв ни беше маршрута, но не беше през Мусленската пътека, някъде от другаде се озовахме на хижата там, на която отиваме. В крайна сметка направихме по-разумния избор и отидохме и си взехме фантите. Бурята някакси ни подмина, извадихме късмет и след това започна едно спускане. От тук по пистите надолу до Боровец. Ни презумне ни мина, че има Мусленска пътека, ние дори и не знаехме. Беше уникално бедстване. Прибрахме се в 9:30 вечерта долу в хотел Рила. Толкова бях изморен. През живота си не съм бил толкова изморен. Бях дигнал температура от умора и също време бях супер горд. Сега, като се замислихме, постъпили доста безразсъдно, обаче за мен това беше голямо постижение и голяма гордост. Нашия първи връх с Лили от Рила. Нали, те първо предстои, защото сме се качвали само на Черни връх с нея, но със сигурност ще го направим така, че да не е бедстване, каквото ние си спретнахме с баща ми. Целта е пред нас и Лили в бодра крачка върви към заведния обяд. Между другото, пътеката е доста приятна. И малко се объркахме. На 3,7 км сме, което значи, че сме горе-долу на 3 оттам. Здравейте! Здравейте! Здрасти! Нещо си разбърникахме малко настройките на камерата и не съм сигурен как изглежда. Ще трябва да се тества. Ето ни на хижата. Ими хижата е Мусала, подвел съм. Вижте, че съм я нарекал хижа Ястребец. Толкова ми е къл и на мен. Сега ще ми пошедем. Добре е дошла, Лио. Благодаря, добре дошъл. Те изглежда наистина много добре. Те до сега го пържиха. Право. Топ високопланински кашкавал пане за Лио. Топличък. Не изглежда много вкусно. Да. Значи разстоянието, което изминахме е, само една секунда да погледна, защото трябваше да е 3 км. Разстоянието е 4 км, взехме го за час и 25 минути с Лио, като малко се объркахме. Изгубихме 10 минути, да кажем. Не знам как може да се объркаш по един път, но ние го умеем това. Добре сме. Разстоянието е горе около 4 км, плюс-минус. И си минава за около час. Стегната крачка. Готино е. Става за семейства с деца, става и за нас. Айде, сега ще идем. Значи, Лили каза да вървим по-бавно, че малко се изморих и леко ме боли пръстчето. Тя има контузено пръстче на крака. Вчера правиха процедури, от известно време се бори с това неразположение. И аз си казах, добре, няма проблеми, ти определяш темпото, обаче ако се забавим, по-малко време ще имаме да се къпваме на Seven Lakes. Между другото се обадихме си, направихме резервация за там, така че вече потвърдено отиваме на там. И тъй казах, ако се забавим, по-малко време ще има за къпане. И тя каза, айде да минаме от тук напряко. И така. И сега сме по някакъв шорткът, който Лили откри. Дано това знам един по-пряк път, не ни изиграе лош номер. Айде, прибираме се. Така ли прави? Между другото, беше топ вкусно ядене. Аз съм много доволен. Наистина беше много вкусно. Ядохме кашкавал пане, скара ядохме, салата, таратор и нещо друго. Кифтета. Каза ли кифтета? Казах скара, така че да. Това е Кифтета. хижавска храна. Да. На 2300 и там не знам колко метра височина. Да. Беше вкусно, но не е ефтино.
Ето, Мисъл, това ставаше да е ефтин. да. Просто трябва да го имате предвид, за да не се разочаровате като идвате тук. Изключавате голяма доставката и поддръжката явно на самата. Доставката на храната и поддръжката на самата хижа явно ще коства доста. И съответно наценките са големи, за да може хората да се издържат. Вярваме в това, а не в спекулата на цените. Така че просто си вземете парички, ако искате да се храните на тази хижа. Това е. Да, но то тук навсякъде е скъпо. Айде, стигнахме. Да. Айде го и лифта, айде да ходим да седнем, че вече ни се посядва. Сега, Лили ще научи първи урок за кемперизма и това как се подготвя тоалетната, за да може да се ползва. Така, за тази цел трябва да вземеш една таблетка за тоалетна, Лил, която знаеш къде се намира. Където си стъпила. Да, виждаш ли кутията с синя капак? Така, сега я отвори. Натисни капака надолу и завърти. Стана ли? Се отваря като витамините. Да. Заповядай. Дръж. Значи аз съм го отворила. Да бе, ти го отвори, просто трябваше да го развъртиш. Така, сега взимаш едно от тези пликчета тук, които ухаят на... Да. На химия. Отваряш тоалетната, отваряш клапана. Как? Пускаш го вътре в дупката. С плика. С еплик. Пускаш водата да потече известно време. Как? Още малко. Затваряш клапата на тоалетната. Затваряш капака. Прибираш таблетките, откъдето си ги взела. Точно как гасиш си банята. Въртиш, въртиш, въртиш. Просто го завиваш само. И го прибираш обратно, откъдето си го взела. Честито! Вече знаеш как можеш да си нагласиш тоалетната да работи. Ето ни вече на Seven Lakes. Регистрирахме се. Между другото сме на топ място. Да. Къмпингът е пълен и добре, че звънахме по-рано, за да си запазим. Не знам какво се чува, защото бълбъка тук всякакви неща, ама с Лели сме си го басейна, между другото вече е само за нас. Има само един-двама човека още. Така че не е само за нас, но е абсолютно приемливо количество хора за този басейн. Да. Тук е... Да, бе, къде? Тук Лили ми е скрила бирата, за да съм си една биричка преди да затвори бара. Между другото, хората бяха супер любезни и ми даваха една чаша със след, защото ние нямаме и не си намерихме да си купим. Аз сложих някакви турбички, ама ще стане за утре, което е чудесно, защото ние утре се прибираме и ще си имаме за вкъщи. Сега още малко се наплацикаме, защото плажа си само за нас. Ще ходим да си правим вечеря, да се къпем, не знам в каква последователност. Лили ще подрежда кемпер отвътре, аз ще слагам маса столова отвън и общо взето трябва да си работиме като отборче. Тези гумените топчета. От автомат. Ами близо до басейните има.
Лили в момента дава дневен отчет на майка си и баба си. Направихме си много яка вечеря, която е паста и салата и узо и айрян. Сега да си направим паткоски айрян, си разбиваме едно мляко на хармоника, докато се сцепи по ръба. Се сцепи по ръба, вземем едно такова шише, отваряме му място за млякото, ще казахме място. И сипваме млякото вътре. Значи млякото е друсано. Ама наистина е друсано. Да. Докато се сцепи капачката на хармоника, то не е трудно на хармоника да му сцепиш капачката. Малко облизам, извиняйте, обаче съм се помацал. Ама? Сега, купуваме си сол от някой Lidl. Сипваме да има. Слагаме тук. С тая марка вода става много хубав. Между другото, обаче рядко я намираме от нея в София. И даваме на Лили да опита директно от чишето и да каже как е. Да! Магически. Magic! Който видяхте как приготвяме. Между това беше пълна импровизация, но истината, че Ариана стана топ. И ето тук се заговорих между другото с един човек, който донася с детето си, само че той е с малко момченце, пак с един интеграл. И си бърборихме на различни теми за кемперство и така нататък. Така че винаги можеш да си намериш компания по къмпинг и стига да не си пълен ръб. Добро утро. Седа си тук под тази сянка от дърво, защото не знам дали може да се види, но дървото пречи да си опънем тентата. И сега Лили точно се събужда, малко лошо спахме, имаше много брутална буря тази нощ. И ставах да спасявам нещата, които сме оставили навън, защото щяха да се намокрят маратонки, всичко, което си бях оставили пред кемпера. Да, малко побудувахме и сега си пия кафето. Ще ходя да мия. Лилчо още си излежава, защото тя не спа много добре. Вече тук къмпинга се раздвижва, хората се оправят да си ходят. Ние може би ще ходим на плаж, ще видим още какъв е плана, може и директно да си тръгнем. Да, ще го бистрим сега, тя като се пооправи. Пътуваме към Цари Мали град. Ето ние вече сме на Цари Мали град. Ето тук се паркирахме на тази поляна. Доста приятно изглежда там от среща. Някой кемперче си е нощувал на диво. Нещо се бая се заклати, ама не клати аз нарочно. Мале, много се клати. Представяш това да си над някаква река на 100 метра над нея. И ето вече сме в комплекса. Фуникуляра работи до един, което значи, че няма да ни огрее. Но само не, защото има високи температури, иначе по принцип събота и неделя работи до 6 месеца. Така ли? Това къде го видя като информация? Там долу пише. То е само за днес. Не, вероятно не е само за днес, защото високи температури има от известно време. Виж, тук е била старата част, която са открили, после са реставрирали всъщност и са изградили нагоре. Виж, където е зида, това нещо е било тук църквата, а нагоре вече са направили реставрация. Къде отиваме? Айде там да видим какво има. Смалено копие на крепостта. Смалено? Аз съм малка крепост. Това е с гласа на Джули просто. Тежести. Точно долната страна и по този начин те се беше едно време са ползвали камък отдолу на мрежата, като се сложи и той потъва на дъното. И по този начин опълва мрежата и рибите остават вътре в нея.
тук колко труд са хвърлили хората да го открият това място, да го разкрият, да съберат всичките тези неща, всичките монети, да ги обработят по някакъв начин. И цялата тази информация да се съберат, да я споделят с нас. Просто е... Като се замислиш това нещо, колко труд изисква, колко усилия, колко време. И започваш доста да се впечатляваш всъщност. За малка монетка. Аз съм голяма монета. Ой, за малка монетка. Аз съм голяма. Кой е по-голяма? Аз съм яката монета. Аз съм голяма малка монетка. Ние сме армия малки монетки. Аз съм снимка на голяма монета. Ние сме билборди. Ето така още едни ентусиасти, дето са тръгнали да минават по този мост. Разгледахме като цяло горната част на Цали Мари град, но е много жега. Долната част ще остане следващия път, защото и фуникуляра искаме да го пробваме. И ще си вземе и Алекс, за да може тя да се наслади на целия този баир с нас. Искам да завърша видеото, като се надявам да ви е харесало. И ако ви е харесало, дайте един лайк, абонирайте се и до нови срещи!